Здравейте на всички, аз съм Мартин и с мен е Николай. Здравейте на всички от Bulgarian Gamers Group. И днес ще направим едно ревю между Samsung Galaxy S3 и Samsung Galaxy S4, като Samsung Galaxy S3 е белият вариант и S4 е черният. Първо с белият Samsung Galaxy S3. Това е Galaxy S3. Може да видите, прекрасно е като за годините си. Разполага с 4,8 инчов дисплей и 720p резолюция, която е HD. Също може да видите мегапиксел и половина, мисля, че камера предна и задна камера 8 мегапиксела с светкавица, която е разположена близо до този микрофон. Така. Samsung лого виждаме тук, бял капак. Нека да си го отвориме. Може също да си поставяте SD карта. Ето тук до 32 гигабайта. Тук ви е слота за microSIM SD карта, за microSIM мобилна карта. И също това ви е батерията 3,8 волта Li-ion батерии. Така, затваряме си капака и преминаваме към аксесуарите на телефона. Вътре са ни изпратили дата кабел, от който на Samsung оригинален. Може да видите с тънка букса 2.0 и с стандартно USB плагин. Така, сега имаме адаптер, който също е оригинален на Samsung. Може да видите travel адаптер. Зарежда се на 220 волта, мисля, че. Тук си имаме няколко си инструкции, които са ни пратени от магазина. И тук има гайд как да си инсталирате Samsung Keys на компютъра. Това се ползва за самите синхронизации на данни, като например контакти или съобщения, или може би игри. Не съм го изтествал за сега. Така, преминаваме към черният Samsung Galaxy S4 9505. Здравейте, приятели, отново. Започваме с Samsung Galaxy S4 Black Edition. European SIM Card Only. Това е варианта i9505, който е с имитация на заден кълъв, тип кожа, но е имитация всъщност. Разполага с 13 мегапикселова задна камера и светкавица до него. Тук също виждаме 2 мегапикселова предна камера с няколко сензорчета, ето ги тук. Това също ни е за опцията, мисля, че умно стоене или нещо такова беше. Това ни е 3,5 джака за слушалки и тук ни е малкия микрофон, който също тук имаме микрофон и 2.0 USB кабел. Така, нека да преминем към телефона. Виждате го, работи си добре. Разполага с 1080 пикселова резолюция на Full HD. Може да видите камерата, тя също е чудесна. И предната камера също е добра, но няма да я отварям в момента. Разполага с 16 гигабайта вътрешна памет, но има в 32 и 64 варианта, просто са по-скъпи и не ми издаваше много пари. Така, разполага с NFC, SB, устройства наблизо, Screen Mirroring, ето тук може да ги видите всъщност много опции, които разполага Samsung Galaxy S4. Един е от пестене на енергия, има много прозорци, това ви позволява в браузъра да слушате музика и същевременно да си пишете с някой. Моето устройство, тук виждаме, също има режим на много опции, на пестене на енергия, свободни ръце, блокиране, достъпност, аксесуари, умни екрани, движение, жестове и така. Преминаваме към още за устройството, тук може да го видите. Тук виждаме версия на Android 4.4.2, която е KitKat. Това е една, мисля, че от последните версии за Samsung Galaxy S4. Тук можете да видите също какво ви интересува. Ето модела номер GT-i9505. Може да си актуализирате софтуера, ако излезе някаква актуализация за S4. И да преминем към акаунти. Тук също виждате, може да си влезете в Google акаунта с съществуващ или с нов акаунт. Може да си влезете в облака и тук също имаме архивиране и анулирания, което тук може да се върнете в фабричните настройки, ако телефона ви започне да забива или да прави някакви проблеми. Виждате, доста бърз телефон, не създава никакви проблеми.
Имате отличен четец и S-Health, който ако искате при някаква тренировка да си записвате колко крачки сте извървяли и в същото времено да научавате колко калории сте изразходили. Виждаме YouTube си има вградено приложение. Ще изтестваме малко игрички по-натам. Също имаме режим за деца, може да си го настроите, ако примерно сте с малко дете и не искате, ако сте си въвели виза карти или нещо му карти за пазаруване от чужбина и в България, да забраните достъпа за на режим на деца или да сложите парол. Преминаваме към аксесуарите на телефона и нека да видим какво има в самата кутия. Отваряме си кутийката и тук виждаме дата кабелче, което е на Samsung, черно, 2.0 USB. Тук също имаме конектор за компютър или за лаптоп. Виждаме и че това е оригинално на Samsung. Тук също се бучка ето така. Можете да видите. Така се зарежда. Но в момента не ми се разглабя. Така, тук се мушка се кабела на телефона. Нека да ви покажа как. Ето тук внимателно. И всичко си пасва чудесно. За сега е това. По-късно ще направим и малко тест гейминг за Samsung Galaxy S3 и Galaxy S4. Това беше от нас. Отново с теста и в момента ще тестваме настройката Mortal Kombat 10. Това е последната версия на играта, която излезна също така за PC4, Xbox One и компютър. В очакване сме да видим и играта за PS3 и Xbox 360. Ето в момента играта стартира. До тук нямаме никакъв проблем с играта, нито пък някакви бъгчета. Сега в момента ми иска интернет връзка, но аз ще играя офлайн и ще цъкна Continuum. Ето виждате, тук имаме в момента Battle Mode и Rider Challenge, който всъщност това ще бъде апдейт. В смисъл такъв, че в момента гледаме Няма други опции. Нямаме други опции, но нямаме и никакъв лаг. Така, сега цъкаме Battle Mode да видим как ще зареди. Тук ни е картата, която ние използваме. И в момента виждаме, това са нашите герои тук, тези тримата. А това са нашите противници тук, както и да е. Сега цъкаме Fight и да видим колко бързо ще зареди. Не така. Чакаме да зареди съвсем малко и ще почнем битката. Poi da бърдия. Направо пускай. Чай са. Пускай. Минаваме си към GTA San Andreas и ще видим дали забива на Galaxy S3. Ето това са в момента логота и всякакви други. Това ни е Rockstar Social клуба, в който можем да си влезнем или да се регистрираме, но ние ще играем офлайн. Ето. В момента ще ви покажа настройките на играта. На дисплея виждате. Всичко е на High, само че трябва да си направим Car Reflections на High. Също така субтайтъл са неони и горе-долу ще разберете за какво става на въпрос. Така, в момента пускаме игричката за един тест, да видим дали ще има някакви проблеми, насичания, бъгове, крашове и така нататък. Ето ни и нас. Намираме се в Лос Сантос, пред нашата къща.
играта минава гладко, тъй като не виждам аз поне някакви насичания. И аз така, в смисъл, добре си върви като за телефон. S3, тук що излезна Galaxy S6 и за годините си Galaxy S3, според мен за такива игри няма да ви създава проблеми. Сега ще пробваме да видим с кола как ще върви, дали ще има някакви проблеми, насичания, бъгове и тем подобни. Виждате. И тук никакви проблеми нямаме с Сан Андреас. Играта върви гладко и при това на хайк резолюция. И сега ще преминем вече към Galaxy S4 и ще видим там какво се случва и дали имаме някакви проблеми с игричките. И ето, връщаме се с Samsung Galaxy S4, пускаме Mortal Kombat, да видим дали ще има някакви проблеми с играта. И ето вече зарежда играта. Ето отново ни дава за онлайн режим на игра, но ние ще играем офлайн, като цъкнем Continue. Ето това са нашите герои. Виждате, това са противниците ни, сега които трябва да използваме бейсика на играта. И ето виждаме, вече преминаваме в дуелът. Виждаме, тук няма никакви насичания. Дори графиката е много хубава. Тук си пускаме специалната атака и Galaxy S4 естествено се държи на нивото си, защото все пак е следващата версия от Galaxy и е по-близо от версията на S3, така че S4 разполага с добри параметри и също така не мисля, че ще има забиване на някои игри. И сега мислиме да преминем вече към Сан Андреас, да видим там пък какво се случва. И това е за Mortal Kombat. Ето, виждате, вече сме в Grand Theft Auto San Andreas. Първо ще видим настройките. Ще видим резолюцията на играта. Виждате, Visual Effects е на High, което това е добре. Но сега ще видим дали ще имаме някакви проблеми. Стартираме отново играта. За да се запаметят настройките, естествено. Така, виждаме си, че имаме Resume бутон, Start бутон и опции. Преминаваме на Start Game и ще цъкна New Game, за да видите общо взето самата графика на телефона, за която си е много добра, нали, защото разполага с Full HD резолюция. Ето вече започваме. Това са началните клипчета. Как нашият главен герой се връща в родния си град, както и да скипни го. Графиката на телефона е същителски по-добра, как ви го кажа, защото не снимаме с много добър телефон, но все пак се опитваме. Тук си цъкаме колелото и избирате аналогчето, за което мен е най-удобно. Играта не създава никакви пречки, даже е доста добра и като графика. Скачаме си и според мен няма да имате проблеми. Доста добре си върви за такъв телефон. Не създава никакви лагове. Може да ви крашне някой път, но това защото не е компютърната версия или пък версията за Xbox или PlayStation, защото това е телефон и не е оптимизиран чак толкова много за игри, но предполагам, че по-старите игри ще ви вървят много по-добре. Телефона не създава никакви ядове, много добре се държи и си струва парите. Да, влизаме тук в Grove Street и това е нашата главна къща, която сега това ни е първата мисия, но
Идва ред на Samsung Galaxy S3 и на неговото геймтестче за Ultimate Spider-Man. Да видим коя игра по-бързо ще стартира, като започнем първоначално с Mortal Kombat X. И... давай, 3, 2, 1. Да видим сега коя игра по-бързо. Естествено, ето виждате Samsung Galaxy S4 тръгна много по-бързо от S3, докато S3 още мисли. Това все пак си дава резултат, когато S3 е с един модел по-назад, но това не бива да ви разконцентрира да си закупите Galaxy S3. Той също е много добър телефон и като за годините си, и също като за параметрите си. Ето виждате, в момента зарежда Samsung Galaxy S4 много по-бързо. Цъкаме си Continue и изчакваме Galaxy S3. Тук цъкате Fight и вече чакаме, нали, Galaxy S3 да заради. Все още сме в момент на чекане, тъй като S3 е много по-стар модел и най-новата Mortal Kombat не е оптимизирана за S3, но ето виждате все пак тя зареди. Вече сме готови с Galaxy S4 и можете да видите каква прекрасна графика има. Не знам за телефона, но на живо още по-хубава. Наистина е чудесна, няма как да, нали, да сгрешите, ако си закупите един от този смартфон. Ще ви върши перфектна работа и най-вече за снимки е много добър. Цъкаме си Battle мода на Galaxy S3 и вече видяхме, че Galaxy S4 много по-бързо, нали, се справя. И това беше гейм теста на Mortal Kombat. И сега ще преминем вече към San Andreas да видим как ще заредат между двете устройства. Почваме ревюто с GTA San Andreas, както мога да видите тук. Цъкаме ги на еднакви времена и нека да започваме. 3, 2, 1. Galaxy S4 с леко предимство, но не бива така. Опа. Цъкаме резюми на двете. Виждаме и двете с уникални графики. Намираме се в... не знам аз къде. Но нека да започнем с Galaxy S3. Взимаме си телефончето. Много добра графика. Макар че не кара много добре, но това е само за тестче. Естествено, играта съдържа около 100 мисии, така че наистина много добре ще стане, ако я превъртите. Ще разберете цялата история на играта. И така общо взето преминаваме с Galaxy S4. Цъкаме си пауза тук. Виждаме някаква кола да вземем тук и виждате, че графиката не отстъпва и на Galaxy S3. Също, което е много добра, даже и по-добра. Нека видим дали има някакви забивания с колата всъщност. Този тапанар започва да ни стреля. Никакво забиване виждаме до сега. Играта си върви перфектно и
Смятам, че това е всичко. Така, общо взето, това беше всичко от нас, нали? Нека да смъкнем малко яркостта на двете устройства. Така че не се колебайте, ако искате, взимайте Samsung Galaxy S3, Galaxy S4. Това беше всичко от нас. Ние бяхме БГРК, аз бях Марто, а с мен беше Николай. Чао, чао от нас.